Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от Флаг... Почти го казах добре. Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов от Flashgate и в това видео искам да си говорим за това каква би била една правилна стратегия за YouTube маркетинг или видео маркетинг в YouTube, говорейки за малък, среден и голям бизнес. Но преди това искам да ви кажа някои неща. Първо, не говоря от гледната точка на човек, който е чел неща. Говоря от гледната точка на човек, който е създал YouTube канали за себе си, след това за компании. Мой личен канал е достигнал над 200 000 абоната до сега и продължава да расте с 1000-2000 всеки месец. И съм направил над 1000 видеа. Така че не говоря от гледната точка на някой, който просто е чел или има титлата маркетинг специалист, защото аз нямам такава и не се стремя към такава, а говоря от гледната точка на човек, който реално е направил нещата. Може би няма да чуете в това видео познатите ви термини, маркетинг термини, защото искам да използвам прости думички, така както реално са нещата. Първо искам да започна с една погрешна стратегия, която е най-често срещаната, която един бизнес, било то малък, среден или голям, решава да използва като YouTube маркетинг. Най-грешната стратегия е да инвестират огромна сума пари в едно видео, което е изключително добре направено като реклама по телевизията и окачат в YouTube. Какво се случва след това? И като казвам огромна сума пари, разбирайте, примерно едно 10-15 хиляди лева. След това никой не го вижда. Виждат го 20, 30, 50, 100 човека. Това определено като ROI, Return of Investment или възвръщаемост на инвестицията е нищожно. Напълно нищожно. Говорим за под 1% възвръщаемост. Така че, каква е следващата стъпка? Следващата стъпка е да платят в YouTube, така че това видео да се покаже като реклама на много хора, които всъщност едва ли ги интересува. Карват много пари, това видео го виждат много хора и да речем, че от по-малко от 1% стига до примерно 5-10% възвръщаемост на инвестицията и това видео се стои там. Те може би са платили на много известна личност в медийна личност, да речем голям спортист, известен журналист, шоумен или каквото и да е, и то се стои там. Това е най-грешната стратегия. Всичко подобно продължава да бъде грешно. И като казвам всичко подобно, имам предвид вместо да направят това нещо веднъж, да го направят 5 пъти. Виждал съм много компании в България и извън България, които правят точно това. И се чудят защо има хора, които записват видеа с стар мобилен телефон, вижда се ужасно, звука е ужасен, имат милиони гледания, а те едва достигат до 100, инвестирайки хиляди и хиляди. Това, което не разбират е, че всяка една социална мрежа има различен вид култура и също така различен вид алгоритъм. Различни цели. Различен начин, по който работят нещата там. И тъй като днес си говорим за YouTube, ще се фокусирам малко повече върху YouTube и какво точно бих направил аз или бих ви препоръчал да направите като един бизнес, ако искате да се развиете там. Първото и най-важно нещо, върху което е важно да се фокусираме, е да разберете, че най-добрият тип маркетинг е когато създавате съдържание, което хората искат да гледат. Или иначе казвам, представете си тези реклами по телевизията за прах за пране. Мислите ли, че който и да е от тези известни брандове, ако направи 10 такива реклами и ги качи в YouTube, мислите ли, че хората биха влизали в този канал или биха се абонирали за този канал, за да могат да видят следващата реклама? Ами не. Просто не. Няма никаква смисъл в това. Много рядко, но нещо такова сработва, когато рекламите са изключително креативни, струват милиони. Мога да ви сложа един линк в описанието към реклама на Virgin Atlantic авиокомпания, която е направила такава реклама, която на всичко отгоре е 6 минути дълга, но има много гледания. Струва милиони. Наистина, струва милиони. Какво можеш да направиш ти? Това, което можеш да направиш ти е да си помислиш, окей, как да дам на тези хора, на моите потенциални клиенти, причината те да гледат видеята ми? И най-простият начин да го направиш не е толкова чрез креативност, въпреки че креативността е много важен фактор също, но най-важното е съдържанието,
да им бъде от полза. Примерно, ако ти имаш един автосервис, може би е много добра идея да направиш видеа, в които да обясняваш какви авточасти или какви консумативи са най-подходящи според типа кола, която твой потенциален клиент използва. По този начин да привлечеш вниманието на хората, които се интересуват от това, кое е най-подходящо за техния автомобил, с целта те да дойдат в твой сервис, защото те вече те вярват, тъй като ти си им дал един полезен съвет. Това е стратегията. Сега, как да се реализира? Нека бъдем реалисти. Това е точно което аз правя в момента. Аз създавам съдържание, което искам на теб да ти помогне. Защото това е най-сигурният начин аз да достигна до повече хора, което да ми доведе повече клиенти. Но аз трябва искрено да искам това съдържание да помогне. Съответно, какво правя? Колкото и абсурдно да звучи, аз имам един списък, ето тук, доста дълъг, с заглавия. Заглавия на видеа, като това, което гледаш в момента, които вярвам, че ще бъдат полезни като информация на хората, които или имат нужда от нашите услуги, или биха имали в бъдеще нужда от нашите услуги. Окей? Okay? Съответно, ти можеш да си направиш същия списък. Знам, че това е може би една от най-трудните части на целия план. Какво можеш да кажеш на хората, за да бъдеш интересен, за да им бъдеш полезен? Помисли, какво те питат твоите клиенти, какви въпроси те задават, какво не им е ясно, когато дойдат при теб. Обясни всичко това. Защото това, което аз обяснявам в това видео, трябва да го обясня на всеки един клиент. Не е ли по-лесно просто да направя видеото и когато клиентът разгледа услугите в нашия уебсайт, да види видеото, да научи всичко това, така че когато се видим, да говорим по същество. Следващата стъпка е: колко качествена трябва да бъде продукцията? Няма да те лъжа. И с това ще демонстрирам, че не се опитвам само да продам услугите ни. Няма нужда да е изключително качествено. Качествено трябва да бъде съдържанието, но ти можеш да го направиш сам самичък. Всеки има смартфон, много хора имат модерен смартфон, други хора имат iPhone. Всеки може да запише себе си на видео. Важното е да бъдеш искрен, отпуснат и наистина да мислиш за това как можеш да помогнеш. Може да го запишеш дори тип селфи, просто да хванеш телефона, ето така, и да записваш. Каква е разликата между това да го направиш и да не го направиш? Това е първата стъпка. Разликата е, че ако не го направиш, имаш сигурност. Сигурност, че онлайн видео маркетинга няма да проработи за теб. Просто защото не играеш. Ако не играеш, няма да спечелиш, няма как да спечелиш. Ако пробваш, вече има някакъв шанс твоето видео да бъде полезно на изключително много хора случайно и да достигнеш далеч. Но как можем да увеличим този шанс? Как можем да увеличим шанса потенциалните ни клиенти да намерят точно нас? Много просто. Увеличавайки броя съвети и теми, на които да обърнем внимание в видеята си. Или иначе казвам, да направим повече видеа. Разбира се, ако си мисли, че правейки 5 видеа, този месец ще си докараш 5 клиента, това е абсурдно. Това няма да проработи. Сега, правейки минимум 2 видеа на седмица, които са добре обмислени и си се постарал да структурираш правилно информацията, така че хората те разбират и да им е интересно и наистина да научават нещо ново, това е нещо различно. Ако искаш да говорим дори по-далеч, можем да говорим за едно видео на ден. Мои лични приятели правят по едно видео на ден. Може да си кажеш, тези луди ли са? Не, те имат доста сериозен бизнес и работят сами за себе си. Те нямат екип, правят всичко сами и печелят доста повече от един малък бизнес в България. Имат над 2 милиона абонати, някои 3, и печелят изключително добре, правейки едно видео на ден. Аз не ти казвам да правиш това. Знам, че е много далеч от възможностите на почти който и да е. В смисъл такъв, ако ти го правиш сам, едва ли ще имаш времето и енергията да го правиш всеки ден. Ако плащаш на някой, едва ли ще имаш финансовата възможност да го правиш всеки ден. Но колкото повече количество, толкова по-добре. Разбира се, без да жертвам изключително много качеството. Съответно, аз бих препоръчал от 2 до 3 видеа на седмица. 2 до 3 видеа на седмица също така влияят много добре на алгоритма на YouTube. Едно видео на седмица е абсолютният минимум.
абсолютния минимум, ако се целиш към развитие, онлайн развитие. Между 1 и 3 видеа са, което аз лично бих препоръчал като човек, който от над десетилетия се занимава с YouTube. После, как това видео реално да бъде релевантно, освен стандартните съвети, много добра идея би било да коментираш актуалности, като например новини. Новини в сферата, в която си ти. Новини, които са в интерес на твоите потенциални клиенти. Това е една изключително добра стратегия и много лесен начин да създадеш огромно количество съдържание редовно. Ти просто можеш да се абонираш за определена тематика в Google, така че всеки път, когато има силна новина на световно ниво, ти да получаваш известие за това. Може би прозвуча малко странно това, което аз правя на определени теми. Съответно, прочиташ го, правиш едно видео и го публикуваш, така че твоите потенциални клиенти да бъдат информирани и да имат още една причина да се абонират за канала, така че те да не изтърват нищо, да не губят нищо ново от това, което се публикува. Оттам нататъка, с времето, това, което строиш, е една здрава връзка между бизнеса и потенциалните му клиенти. Създава се една връзка на приятелство, която е изключително лесно да бъде превърната в бизнес отношения. Няма значение дали бизнесът ти е B2B или B2C, бизнес, който продава услуги на други бизнеси, или бизнес, който продава услуги на директно на клиенти, на крайния потребител, това няма значение. Това е начина. Това е начина. Възможно най-често, възможно най-качествено съдържание и следващата крачка е естетически качествено добре направени видеа. Това означава добро аудио. Само този микрофон струва няколко стотин лева. Тук има екран, който струва още няколко стотин лева. Там има камера, която струва хиляди. Има осветление. Има дизайн на фона. Нещо, което изглежда толкова нормално, като просто едно бюро или място, където работя. Да, това е място, където работя. Но съм го обмислил така, че да изглежда добре и приятно във видеята. Разбираш ли? Всичко това струва много пари. Ти можеш да го направиш сам за себе си и вероятно в друго видео ще направя един списък с минималните неща, които човек би трябвало да си купи, ако иска да направи това, което аз правя в момента. И разбира се, другата опция е, която е средна, защото инвестицията не е толкова голяма, ние да го правим. Ние го правим за различни видове бизнеси, от бизнес, който е бранд за дрехи, моден бранд, до бранд, който продава технологични стоки в България, до съвсем, съвсем различни брандове. Но YouTube едва сега започва да навлиза в България като онлайн маркетинг стратегия за бизнеси. Тези, които сега се качат на този кораб, след 2-3 години ще бъдат много напред, когато това нашумее. Когато всички реагират така, както сега реагират на Facebook. Сега всеки бизнес е във Facebook, всеки бизнес плаща за реклама във Facebook, но цената на рекламата е много по-скъпа и Facebook е много хитър и знае как да извива ръцете на всеки бизнес. Но преди 5 години не знаеше, преди 5 години беше много ефтино и тези, които започнаха преди 5 години, в момента са много напред. Това е същото, което се случва в момента с YouTube. Едва сега хора в България, бизнеси в България започват да навлизат в YouTube. Тези, които сега влизат, само след 2 до 3 години ще бъдат много известни, много топ и много успели. Тези, които след 2-3 години ги видят и си кажат и ние ще направим същото, вече ще е късно. Просто защото тази възвръщаемост на инвестицията няма да е толкова изгодна. Ако сега вкараш 10 и се върнеш 30, тогава ще вкараш 10 и ще се върнеш 15. Да, изгодно ще продължава да бъде изгодно, но не толкова изгодно. Така че, ако сте заинтересовани от нашите услуги или от малко по-персонални съвети, чувствайте се напълно свободни да разгледате описанието на това видео или да погледнете точно първо видеото, където оставям информация за това как да се свържете с мен лично, за да си поговорим по телефона и да ви дам няколко искрени съвета, независимо от това дали ще не платите ние да извършим някакви услуги или просто искате да измъкнете информация. Това ще бъде изключително голямо удоволствие за мен да дам съвети, защото аз се уча от трудностите на потенциалните си клиенти, за да обслужвам още по-добре
истинските си клиенти. Така че аз печеля от това. Дори да го правя за без пари. Не знам до кога ще го правя. Така че ако видите отдолу, че няма информация или че пише, че вече не го правя, съжалявам. Тъй като това видео ще стои известно време, много време онлайн. Но ако намирате информацията, значи можете да го направите веднага. И с най-голямо удоволствие ще обърна внимание, ще се поговорим по телефона съвсем спокойно. Какви съмнения имате, какви идеи имате и ще ви дам напълно честни отговори с конкретни примери, включително статистики за това как подобни бизнеси са се развили или как подобни идеи са дали резултати и какви резултати са дали. Окей? Това беше всичко от мен за днес, надявам се това видео да ви е било полезно и ако е така, разбира се, ще ви помоля да споделите това видео с ваши познати, които биха имали нужда от тази информация. Просто го споделете не за всички, с тези, които наистина имат нужда от тази информация. Не забравяйте да се абонирате и да кликнете върху камбанката, за да получите уведомление в следващия път, когато качим едно ново видео. Това беше всичко от мен за днес. Аз съм Юлиан Маринов от FlashGate. Ще се видим отново в следващото видео, а до тогава, до нови срещи. Чао!